Пит, то бос искам тук да си ползвате офанзивни кулдауни след 12-13 лейв. Преценете си, когато има повече мобове, ползвайте, нали, без реклеснес, естествено, говоря за всеки детуиш и така нататък. И тринките. И който каквото има да си ползва, за да ги изчистим по-бързо. Ми... Давай, буфи тикът. Ай, буве. Машината. Или там се да. Които от хилърите нямат нужда от мана реген храна, винаги могат да ползват стамина храна. Венци, искам да кажеш как е положението в Фандеза. А, да. Дали душите умират на момента или... Душ си проличи. Айде му чето, фокус. Ай, фокус, майна, правим го. Как те твените? Матнес край и Кацумото обикалят по пайловете и правят дъпса постоянно. Стойте в Берсеркър станс, интерсепт правите, роговете стънвайте, поддържайте стън, паладините помагайте с Hammer of Justice също, на по-елитните, по-тежките бомби. Пак три чисти ми. Сега Дед Найта, ги убиваме и двата. Двата ги убиваме, така ли? Да, двата ги убиваме. Маркирайте първо някой с кул. Убийте десния първо. Добре, става. Левия съм, да. Два Дед Найта ще има при вас сега. Тези за два Дед Найта следващия. Следващия почвам аз първи шакъл. Левия шакъл, бе. Warrior-ите също пробвайте дизарм на тия елитните Dead Knight и кончета, мончета. Шакълвам. Бивате. Как е от другата страна, добре ли? Добре, супер е при нас. Много добре. Бивам, добре, дайте, пити то. Хикс. Ще го убивате ли? Убивайте Хикса, добре. Убийте Хикса бързо. Пак ще шакъл на нас тогава. А ти мислиш за кон? На следващия лейв е кон. Да. Значи когато се каже, че е райдър, всичките... Райдър. Спирате да си кастате и фокусирате веднага. Не, стига с този мултиш, който е човек. Living Sight. Не го барайте. Хикса. Това ще ядаш. Синьо шакъл. Синьото. Фащам го спокойно ли? Има райдър. Райдър. Повече се трябва кулдауни тук. Още един райдър. Ще идва с малко. Трени райдър, убийте го. Райдър идва след 10 секунди. Шакъл на луната. Пак. Пак шакъл на луната. И райдър момчета идва. Още един райдър. Freedom ще помоля, който има стомп. Добав. Аз дам на хият. Некои от ходните дам. Още го шипна там, Wicked. Пак. Дай пак. Ето бе. Резистна ми. Картоф умря. Ей, защо стоя мучи, човек? Да, хай го. Остете следващия. Райдера и това е. Още един райдер. Интерупти към зелената. Зелената, зелената, някъде да го чакаме. Интерупти на... Такова. Болиморф. Мейджовете може да се прикаства на боса, като стане чан 4-5 секунди, докато стане фаза. Дайте стамина на картофа. Убийте малки. Дайте малките. 10 секунди. Луната се свети. Луната чупи. Добре. Чакам просто. Сега само не ги чупете с Уирвин. Чакам. Помете шакъл, спомете. Айде. Сън.
босса сега. Изи. Внимайте се му чуете. Дайте чакал, дайте чакал на това. Велетата стакне звезда. Ноек се сняваш работа почета. Оставете зеленото, офтанквам го. Хилвайте. Дръжте шакалите. Чакавам отново. 30% е вече. Отваря се вратата. При вас ще дойде някакво духче. Да. При вас ще дойде един буклук. Давайте буклука, буклука там отзад, отзад, отзад. Останете тук, пристоите, чакаваме. Чакавайте само. Право всички ливинг сайт. Да, към ливинг отиваме. Аз ще взема хикс. Любо, вземи и лулата, брат. Да. Браво, майна, много съм доволен от всички. Хилвайте, хилвайте. Бобте, бобте. Фак, давам боб на машината. Миска. Фандет идват някакви. Продължайте да хилвате, тия бият много. Тормблейдър. Е, само някой да умре тук. Флолесма. Браво. Дай им по едно дъка помага.